Здравейте, Гергана и Ива. Един въпрос за вас. Защо момичета избират джудо? Защото джудо е много красив спорт и аз съм по принцип мъжко момиче. И много ми харесва. Ива? Защото се намират приятели и учим дисциплина. Намират приятели като момче? Не. Или момиче? Всякакви приятели. Подруги? Джудото ни учи на задружност на... Но други спортове тоже има там, баскетбол, волейбол, има приятели, има други нещо. Какъв? Не, като джудото. Джудото е индивидуален спорт, защото само на себе си. И се учиш да се доверяваш на себе си, не толкова на другите. Ива? Някои хора казват, че джудо това е спорт, къде е така физическа сила некъй и тя може нещо изгубите тяло за жени. Как ви мислите? Това е вярно ли? Еми, според мен джудото не е само физическа сила. Хитрост, мъдрост, логика, да мислиш всеки следващ ход. Ива? Зависи от отношението на човека и от това как се храни и не само физическа сила и техника повече. Вие тренирате къде? В кой клуб? Кодокан. А в България още няма олимпийските медалистки от жени за джудо. Искате ли сте? Да, разбира се. Ваш треньор Георги Георгиев? Да. Вашата само любима техника джудо? Това е ваше. Ива? Осото Гари. Много благодаря. Всичко хубаво.